Добро утро от Асиенда. Днеска е 10 май 24 година. Ставаше въпрос за един експеримент. Ето ги двата електромобила и двете им зарядни. В момента и двата електромобила са заредени на 100%. Смартчето е дръпнало 3,8 кВт часа почти. И тройката е дръпнала 7,5 кВт часа. Цялата къща, значи общо 10 кВт часа. Райки, тихо! Сега ще ви пусна. Така, 10 кВт часа са дръпнали колите. И останалите 7 къщата е дръпнала вечерта. В момента ето на 56% са батериите общо. Това е като усреднен state of charge, степен на зареденост. А сега от тук може да видим рестартира се лаптопа, някакъв апдейт. Така. Не, 83% едната. Чакай, съм дал други адреси. Тук е 0. Тук е 4. Така, значи 73 едната, 73,9, 46 е втора, 73,9 пак, 27, 79. Общо взето това е. Днес изглеждаше малко по-добре времето. Малко по-ясно от вчера. И така. Да видим как ще е статистиката. Идеята е, че изобщо не сме включвали мрежа. И всичко е окей. Но батерията е в момента е 101,5 кВт часа. Ето тук на това празно място ще има още една вертикална, още една 14,5 кВт часова. И с това смятам да приключа, защото ще ме бият вече. Айде, чао!